ден. Добре дошли на пресконференцията, която ще обявим програмата и началото на петото юбилейно издание на Таранагомия, територия за млад театър. Човек не осъзнава колко бързо минава времето и този фестивал стана на 5 години. Първите 5 казвам, че са най-трудни. Аз мисля обаче, че извървяхме един много път интересен, който ни показа и правилната пътека, и правилната посока, показа ни нещата, които трябва да продължим, показа ни нещата, които трябва да, за които трябва да продължаваме да се борим, защото не е лесно. Но истината, че Таранагомия е единствения фестивал в България, който предоставя сцена на независимите млади театрали. Сред тях ние имаме така доста голяма популярност. Най-доброто от тях винаги се представя на нашия фестивал и безплатно, т.е. достъпно за всеки, който иска да ги види. За тях това е много важно, защото в днешно време да правиш театър наистина е предизвикателство. А когато разполагаш с малки бюджети, трябва да разполагаш с повече въображение и риск, да умееш да поемаш риск, За да правиш нещо стойностно и добро в това интересно време, в което живеем. Програмата беше готова още през февруари и много се радваме, че повече от представленията, които вие ще видите в тази програма, бяха номинирани за Икари и взеха. А сега имаме номинации за Аскер, нали така? Това, което може би трябва да напрегнем тази година, разбира се, 5 години юбилей, 17 спектакъла, 9 дни, 11 май е началото, до 19 май, когато наистина в Благоев град жителите и гости ще се насладат на един театрален маратон. Няма да така да ви проверя, че нещо аз може би съм така. Както знаете, Таранагомия е един от най-важните акценти в пролесния фестивал на изкуствата. Освен, че открихме фестивал на концептуалното изкуство, сега започваме и с Таранагомия. 11 май в 19 часа започваме по традиция, разбира се, с надпис Кръсто Сераков, Щрихи към един портрет. Това е класът на доктор Ивайло Христов, четвърти курс. Здравствуйте, курсниците. Започват, а след това в зала Яворов от 21 часа Камен Тонев с лекция 2 за всеобщата просвета. Това е денят на откриването. Следващия ден гостува Народен театър с Богата на касатницата. Интересното събитие, което тази година отличава Таранагомия, е гостуването на Словенския театър Антон Плъшек с поставянето на представлението по книгата на най-известния български писател Георги Господинов «Физика на тъгата». Така има доста голям интерес за това представление, тъй като то за първи път ще гостува в България. На 13 май съобразили сме се деня да е събота, за да може всеки, който желае и не живее в град Благоевград, да може да го посети. Така че вие ще видите и другите имена, Диана Добрева отново с Саломе, Марио Скоркински, Черното пиле, закрива фестивала, Животът е прекрасен, 17 май, Народен театър отново с участието на Камен Донев и цялата пляда от артистите на Народен театър. Така че програмата е доста богата, доста разнообразна отново. В момента вече се продават билети на Касата на Драматичен театър Никола Вапцаров и в зала Яворов. Така че отново са достъпни билетите, цените на билетите, така че всеки, който иска да се наслади на театралното изкуство, може да заповяда. И ако имате има и карти, както всяка година, който желая да се закупи карта на доста символична цена. Може да се записва всички представления. Хубаво.
София не се намира билети 3 месеца пред. Тук ще гостува, така че чрез вас искаме наистина да достигнем повече хора и наистина да оценим представленията, които пристигат, защото са наистина много добри, има какво да се види и така трябва да ги уважим. Аз смея да твърдя, че за 5 години Търнобумбия създаде своя публика, отгледа си я. И много се радвам, че тя наистина остана постоянна, беше с нас през тези 5 години и трябва да ѝ благодарим. Защото когато нещо тръгва в началото, знаете, първите стъпки са най-трудни, но мисля, че ги извървяхме така, доста амбициозно и Търнобумбия вече се нареди като един от първите театрални фестивали, защото първо като месеци изпреварваме някои от другите в България, на които идват едни от най-добрите имена в България. И не само вече. Аз искам само да допълня някои неща към това, което каза госпожа Шокова. Естествено, основният фокус в програмирането и в селекцията на фестивала са младите в театъра, на които наистина Благоевград е може би единственото място, което дава шанс за една такава изява и прави една картина, една карта на това какво се случва в младия и в независим театър в България. И тази година в програмата на младите са традиционно театър реплика с едно представление, което е подкрепено от община Благоевград, Шопинг енд Факинг, и което се играе в на традиционно пространство в Мусю Бриколаж в Благоевград. И тук искам да благодаря на господин Колчаков, който предостави на младите артисти абсолютни, но на свобода да могат да правят своето наистина нестандартно представление. Представление, което в момента има покани от половин Европа, от много европейски фестивали да участва. Освен това, в програмата, която е на младите, има едно много знаково представление на Неда Соколовска, което е посветено на темата за бежанците, което се е на Вокс Попули, групата Вокс Попули Мир Вам. Освен това, ние сме поканили Това не е Хамлет на младия режисьор Боян Крачолов, това е представление, което спечели миналата година малкия сезон на фестивала на театър Сломато. Ще се види едни доста интересни и екстравагантни представления от типа на Тотална щета за театрална група Метеор на режисьорката Ани Васева. В подземието на библиотеката втори път ще гостува Вия Негатива, студио Вия Негатива с една много интересна акция, спектакъл Лицата човешки. И това е в общо взето картината на младите. Искам да кажа, че ние всяка година правим мото на някакво, посещаваме на някакво и правим миналата година, фокуса ни беше на артистите. Посветена тази година, тъй като в програмата на фестивала има две представления на Чехов. Едното е Вишнева градина на един много известен млад руски режисьор Василий Сенин, който работи с екипа на Плевенския театър. И това ще бъде първото напускане на това представление в оригиналното пространство, в което е създаден. Но и ние сме посветили на театър. Мотото на фестивала ни е от Вишневата градина към спасението на надежда за спасение на българския театър. И общо взето възприемаме фестивала като една вишнева градина, в която могат да бъдат посадени много вишневи дървета театрални, които да развиват идеите, новите идеи, новите форми в театъра. Само да допълня също, че ще има отново модул памет, посетена Стояна Камбарев. Да. Този режисьор, знаете, се отиде твърде млад, но изкуството, което оставило, има така
доста сила в него и трябва с уважение да го разгледаме, да го обсъдим и да го споменем. Също така ще има среща с Георги Господинов преди представлението Физика на тегата, 17 часа в залата на Драматичен театър. Така че това са съпъсващите събития, които са в рамките на фестивал. В рамките на модула Памет ние ще пуснем някои от знаковите представления на Стоян Камбарев, които ще текат на видео в определени дни в камерна зала на Драматичен театър Никола Вапцаров. На 17 май ще бъде така срещата с негови приятели, изследователи, с които ще направим този модул памет. Ако имате желание, разбира се, както всяка година и практикуваме за интервюта, за срещи с хората, които идват, заявявайте ги по-ранечко, за да може да направим необходимите допитвания при тях и да имате, разбира се, и вие възможността да направите интервюта. Не само Педагогия, Франкофония, всички останали фестивали, които правите инициативи, така благодарение на тях са пълни града. Какви са очакванията ви сега за Педагогия и след това? Нашите наблюдения напоследък, така, защото и ние правим нашите проучвания, разбира се, наблюдавайки годините това, което се случва, оказа, че за Велик ден направихме си труда да разпитаме. Имаше много малко свободни места в хотелите, което пък ние нямахме толкова събития през Велик ден, но имахме инициативи, но не чак толкова. Сега за Тарарабумбия, специално за Физика на тегата, идва предимно софийска публика. И аз много се опасявам, че няма да можем да поберем хората, които биха желали да видят представлението. Но истината е, че все повече събитията, които правим, стават с национално значение. Обръща внимание на Благоевград по този начин. Ние не измисляме топлата вода и друг път сме си говорили, че културата е нещо, което и обединява, и прави града разпознаваем и значим. Така че това, което правим 5 години назад, мисля, че сега почва да дава своите резултати и плодове. Ако преди 5 години това беше авантюра, някои дори ги наричаха прекалено амбициозни, ентусиасти. Да, наистина, с много ентусиазъм трябва за всички тези събития да ги възродиш, да ги възродиш, да ги отгледаш, ако щеш, да създадеш устойчивост, защото най-лесно е да направиш едно събитие за една година, но да има то 5 годишна вече, това наистина значи много усилия, много труд. Аз ви казах, програмата с този фестивал е готова в февруари още. Така че зад тази програма стои екип от хора, не голям, разбира се, но достатъчно ентусиазиран и все още така желаеш да прави нещата по добър начин. И мисля, че това е пътят и Благоевград почва да го доказва все повече. Само преди 2 дни проведох един много интересен разговор. Обадиха ни се от Асоциация за развитие на културата в Европа, чието седалище е в Лил, Франция. Те наблюдават градове в Европа, как се развиват културно, какъв потенциал има, защото и това е много важно. Един град да има потенциал за това нещо. И много искат Благоевград да се присъедини от цяла България към тяхната асоциация, за да правим общи културни проекти, което за нас е награда. И разбира се, някой е видял труда ни. И не само това, наистина, правейки всичките тези неща, ние имаме ясна стратегия, че Благоевград ще стане балкански фестивален център. Това сме убедени. Да, ще ни отнеме доста време, но както сега театрът ще остава на 5 години, така след 5 години може би ще се говорим, че това е вече факт. Франкофоли от онзи ден, знаете новината, е включен в 100-те музикални събития, посветени на франкофоните в цял свят, което, как да ви кажа, въобще в най-смелите ни мечти
не сме си мислили, че за три издания ние ще постигнем този успех. И ни поздравят хора от всякъде, включително френските партньори се обадиха и казаха, чакайте сега, те включиха Благоевград франкофония, не Ларушел франкофония, което нали, се шегувахме колко бързо напредваме. Но истината, че Благоевград е бил такъв център, създаден е като такъв. Това, че в годините по някакъв начин леко е изостанал от другите градове, на нас пък ни дава вярата, че отново можем да го върнем там, където му е.